О, мага. Това е готино. Здравейте, върклаци. Върклакът тук. И днес играеме The Amazing Spider-Man. Както виждате, Питър Паркър няма търпение да започне този клип. И сега трябва просто да излезем от тази къщичка. Ще изляза по културния начин. И това ще е от вратата. Така, няма се фърлям в втория етаж. Така че излезам от тук. Така. Те, явно няма да заради скоро. О, заради. Няма да видим. Тук виждаме влак. Spider-Man. Къде трябва да отида? Окей. Окей, май пак отиваме при Крейвън. Така, вече сме при Крейвън. I knew you would come. Yeah, well, don't get any ideas about me being your sidekick. I'm on the trail of the Carnage Killer. Tracking's a little out of my wheelhouse. Ah, yes, the killer. I thought he might be you. But I have watched you. And I see that you are no madman. He spied on me? Only briefly. There is much a hunter can learn from observation. I see. The way you carry yourself like a lost child. To lack someone to guide you. To help you become a man. I have no son of my own. I do not want my legacy to die with me. I can make you the ultimate hunter. Let us work together to find this carnage killer and suppress the crime wave. Let us do together what we could not do alone. I'm still gonna operate on my own. Of course, as will I. But we will be there for each other. When it is needed. Оп, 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 ако стискаме с Крейвън. Крейвън. Тъй тук има някакви букуци. Които явно трябва да попилея. Не мога да мърдам. Или мога? Ако вече мога да мърдам. Окей. Оп! What the fuck? What the fuck? Окей, това не го знаех. Това не го знаех. Оп, те явно не трябва да ме видят. Мислих си, че трябва да ги пребия. Явно не е било така. Явно. Така, пак ще пробваме. Той патар да не ни видят, защото ще стане опасно. I get that, but I'm not gonna let anyone get hurt. Okay, не ми дава се движа. Те ще говорят един час, не. Окей, говорите един час. Това е... Опен камера. Опа, тъй ни е камерата. Окей,
Снимай. Айде. Тъй, трябва да направим няколко снимки. Нагоре. I have to admit, Craven, all this is leading me to the big fish I never used to find before. О, шайзе. Thanks. Ще трябва да направя тук една снимка. Да. Успя се кача някъде. Ама високо. Ето там. Опа, супер. Сега мога да ги снимам и двамата, може ли. Или един по един ще ги снимам. Ето така. Бум. И другия къде е? Ето го. Опа. Нарочно го направих, защото трябва да се обърне. Обърни се. А, те. Трябва да се види лицето. Разбирате ли, разбирате ли? Той още една трябва да взема и тя е ето там. Тук той там пристъпва явно. Или не? Не, той е в другата страна. Уу, това слънце. Уу. Окей, ще изкачим и тук. Като не се тук. И ако успее така. Ате, къде той? The fuck? What? Оу! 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 Ух, за малко. Ух, това беше за малко. Ух, това беше... Окей, ако успея да отиде ето там, супер! Супер, идеално. Сега ще мога да го снимам лесно. Така. Опа, и готово. Толкова. Preserve the package! Тъй. Руснаци. Личи си. Какво трябва да правя? Оп! А, сега гледаме. Наблюдаваме какво става, какво не става. Уф, това че съм убит. Не трябва да отиде там. Я даем кош направят. Трябва да скоча там. Не съм много сигурен, защото отново имам това ученци там. Или мога просто да ги вейпшудна. Оп. Оп. Оп, фак. Да, не мога да се покажа, но какво трябва да направя? А, трябва да го снимам, или... Да. Оп. Не се усетих, защото отгоре не ми пише, че трябва да се снима. После се осъзнах. Окей. Tail the truck. О, трябва да го следвам. Окей. Там. Така. Кой извика Спайдермен? Ще те убия. Е така, без да го... О, без да ни виждат, но явно много се доближаваме и ни виждат. Много сме бързи явно. О, ето къде е близо. Окей, последихме го. Тя, о, през шахтата, окей. Бум, влез. Като косинурките нинджа, влизаме в шахтата и се правим на пичове. Оп, оп, надолу. Тъй. Кой има тук? Какви планове им правите? Carnage killer. These must be all the places where he killed these guys' friends. A lot more than the police know about. I know what Craven would say. Или не убият. A clearer picture of the predator's hunting grounds. Оп.
Не, с това ли снимаме през цялото време? Аз си мислих, че имаме камера. Май с телефона сме снимали през цялото време. Окей. Пък аз си мисля, че снимаме с HD камерата на Питър Паркър. Вижте дупите на Питър Паркър. И сега. Какво правим сега всичко? Никаква преста. Оп, оу! Не трябва да ме виждат. Секрет дата. Трябва да се доближа до там. И да не ме видят. Окей, мога да го нападна. Опа! Май се трябва да цъкна Q. Не си усетих, о, шайзе. Ето това не беше добре. Да изземем оръжието. Тъй не че няма се справим. О, фок. Фок, не. Това ми се напълни доста. Оп, търсят ни. Фок. Ох, видяха ме откъде дойде бе, педера. Те. Ти си готов? Опа, ела тук. Ела тук едно. Оп! Оп! Фок сейк, видяха ни. Явно прекалено много сме се филмирали и сме влезли в екшена. Ха, фок. Това не беше готино. Никак готино. Окей, този път трябва да сме по-внимателни. Окей, надолу. Това го видяхме. Hold space to skip. Така, hold space to skip. И, да. Чакаме на човек да мине там. Този Spider-Man се движи много бързо. Виждате просто, тотално бързо се движи. Ти мога да учите? Явно не мога. Опа, окей. So this is where all the cool gangsters hang out. Трябва да чекаме. Мамка ме да ебава, е. Hey, pay attention. I'm not gonna do this again for your benefit. Okay. Did you hear? Fisk is already rich, but he's holding a fundraiser at party to ask other rich men for the money to fight crime. What the fuck, Spider-Man? Много бързо се движиш. Чест ти кам. Глед, омъгъне. Омъгъне. Просто не мога да се движа бавно. Не мога. С кое изобщо се движи бавно. Много си бърз, Spider-Man. Не мога ли просто да вървя някак си? Не, мога да скачам, но не мога да вървя. What the fuck е това? Къде взехме нещо? Не мога разбера коя е тази... запетайката. Окей. Okay. Hey, what the fuck? Това беше запетайката. Това е странно вече, това е странно. Това, което цъкнах, беше запетайката. The fuck? Лотка, лотка. Да, те вече ма... Fuck sake. Най-сетне, най-сетне запетайката шибана стана. Защото трябва да светне ли лаво. Но аз къде, на къде ще усетя? Ето, ето, трябва да светне ли лаво и просто... Да. И завързахме горе, това беше да сегатим. Това не мога да фан... Оу, фак, то сме взял.
for error here. Да, пак ме видяха, пак ме видяха, защото не можах. Четири човека вече са ме видели. Това е тъпо, това е тъпо. Той малко повече се успокои. Успокои се, нали? Мога да отида отгоре му. Това ще направя. Анте. Опа, опа, опа. Вземай. Тъй. Тъй отивам на там направо. Няма се занимавам с другите. Да, готов. What the fuck? Те не се затвори пред очите ми. Не. What the fuck? Тотално Спайдермен го гледаше, пред очите му са зад... О, мъга не! О, мъга не! Тази шиба на мисия, тази... Добре, този път го правя. Този път ще гледам да съм по-внимателен. Не мога ли да го шудвам с... Да, пиши... И какво става с ти не мога разбира? What the fuck? Как ме... Не, не, не. Ти си пълен идиот. Ти ще умреш. Тъй това беше добра маневра. Преса ми обаче ти какво е, не мога разбира. Не мога да отида там. Не, не мога ли? Мога! Идвам. Ух, как ме видяха. I have seen more of these task force fools flying around like pigeons. One of them arrested Arcady. Окей, ще чакам малко да се по-успокои. Този да го убия набързо. Бокук. Ние го трябва да го очистим. Матай, матай, супер. Ти беше добро. Да, не мога да мина от... Да. Разбира се, че не мога да мина. Тъй, вече мога ли да го взема? Най-сетне! Най-сетне! Нека миналия път да се затвори пред очите ми. Оооо! Това е bad-ass костюм, бро. Това е bad-ass костюм. Do you want Spidey to switch to his newly... Quart suit. Окей, ай да опитаме новия костюм. Да опитаме новия костюм. Що? О, мага. Това е готино. Ето това е готин костюм. Само пръстите долу-горе не ми харесват. Иначе, голям фен съм на черно-червените костюми. Супер са badass. Ей, кова си тива? Кова си тива, ей! Кова си ти ще ми викаш, бе? Лачко, мали, лачко, бързо, бързо, бързо. Я да ми дойш тука. Аз ти че ще ми се правиш на много важна, лачко. За малко да ме видят. Тъй малко... О, то вече... А, вече отгоре нямаме ти очето. А, какво ти? А,
Това костюми вземе малко по-огромни сядаш. На мен те им се вижда. Ти кой си? О, Коста! Коста! Не. Locate! Locate danger! Как се локейтва danger? Как за бога? О, отго... За бога, ти не знам как се локейтва danger, окей. Лацка ева. Лацка ева. Моя си бе. Уебръш. Окей, уебръш ще правим ето. Аре, уебръш. Уебръш, готова ли си? Готова ли си, бе? Вземай, бе, папко. Опа. Уебръш съм та. А те. О, демидж. О, да. Опа, май умря. Умра ли? Умра. Те, и той ще снимаме, Да, костюмът ни е нов и вече е дълго разкъсан. Craven, I'm sending you pictures. The first one looks like a map of places the Carnage Killer struck. Yes. Колко демич има в костюма вече. Кашивам. Next up is a flyer for an anti-crime fundraiser hosted by Wilson Fisk. I think they're gonna try and kill him there. О, този дебелака. Even if Fisk is crooked, I can't let them do that. Especially with all those innocent people around. The fundraiser is tonight. They will have put their plan into action already. You must go to the location. Oh, shit, responsible. Just one problem. I don't have an invitation. I'm guessing you don't either. Then we must improvise. I am too well known to bypass security. Дай да видим сега какво ще ставим тук. О, мъзът човек. Да, надявам се да не чуете излишни звук. Включихме някаква фигура. Оу, badass Spider-Man, който вече костюма му е съсипан. Защото просто... badass! Окей, challenge unlocked. Този костюм мисля, че е добър. Трябва. Окей, мисля тук да го спирам. Защото... Че да ви кажа, дъскалото доста не измори. Това е. Изкачим и тук. И като badass, за този костюм... Не мога да се обърна. Окей, като badass ще го свършим и тук. Защото съм badass. Или е тук, али долу. Защото ще може да видим на главата. Ето го! Ето го, Spider-Man! Ето го, човекът пак! Ето го, господин Дрисня! И това е всичко от мене. Аз бях Върклака. Благодаря ви, че съпортвате Spider-Man. Поречката ми. Тук Spider-Man казва нещо, затова да се замисля. И може да му видите байсепса. Oh, look at that biceps, bro! Гледайте този байсепс просто. Гледайте този трайсепс. Тъй, за какво говоря? Да, това е всичко от мен, аз бях Върклака и до следващия Spider-Man епизод или който клип ми гледате следващия. Да, чао!